This is a fantastic experience. Is it really real that we are here? Because it's such a great opportunity. We've put all the work in, and I think we just have to keep pushing through to the end, make sure that we're focused and that we, you know, aim for the top. Uh-oh, Waldorf gets it wrong on the straightaway. Oh no, they're having issues. Oh no, Team Bulgaria is now a race to the line. На финала на днешното издание завършваме с нещо позитивно. След лошите резултати от Пизави показваме и добрия пример как STEM отборът на 18-то училище Уилям Гладстон печели престижни отличия от международни форуми. В студиото вече са ръководителят Светлана Ковачева и шампионите Алекс Ламбев, Димитър Дамирев и Любомир Топалов. Здравейте и добре дошли! Изключително ми е приятно да сте тук, за да покажем и нещо хубаво, което се случва в българското образование. Първо към госпожа Ковачева, какво означават тези отличия, тези награди, когато говорим и за STEM обучението? Това означава практическо, как да кажа точно, да, всъщност визуализация на продукта и визуализация на обучението, през което те минаха, за да достигнат тези резултати. Така че смятам, че е много труд, много постоянство, много въпроси, на които не можехме да се намираме отговорите сами, затова търсихме помощ от всякъде. Но в общи линии резултатите дойдоха, за което ни направи изключително щастливи. Да започнем с шампионите сега. Алекс, носиш медал. И Димитър, виждам, че е с медал. Какво значат тези отличия за вас? Тези отличия значат много за нас. Много сме радостни, че имахме шанса да отидеме на такава голяма изява. Разбира се, беше много интересно да видим как стоят нещата в друга държава, особено в Америка. Най-вече там. Бих казал, че ни беше много приятно, разбира се, да се запознаем. Да се съпоставите, вероятно, с другите ученици. Да. Като цяло за първа година, откакто се занимаваме това, е първият медал, който взехме от националното състезание тук в София, което всъщност ни изпрати до световното в Щатите. От тук тръгва всичко, тук така тръгва ли точно да. Медал, който е наградите ти? Да, това е. Всичко почна от тук. И оттам вече започна нашата кариера. И до къде стигна тази кариера, Любо, към теб? Всъщност, според мен, това не е започнало от нас, то е започнало от училището, защото за първа година, в която в училището има STEM паралелки, ние веднага успяхме и се класирахме първи и на националното, и след това, за жалост, 11-ти на световното. За жалост, но все пак отивате до световно първенство толкова бързо. Каква е спецификата, госпожа Ковачева, на STEM обучението? Защото ние пуснахме едно изследване в новините, че това е бъдещето всъщност. STEM обучението е бъдещето. И ние така смятаме, защото реално различието е това, че помага на децата да мислят по по-различен начин. Има фраза да мислят out of the box, т.е. че трябва да мислят по-критически. Имат критичното мислене, имат креативността, имат въображението и това се постига не само с теорията в училище. Теорията е база, върху която градим, но само с нея до никъде не води. Не случайно започнахме с лошите резултати от Пиза, защото там основното беше, че децата не мислят. А тук на това залагате. На начина на мислене, на надграждане. Кое ви е интересно в STEM обучението? Бих казал, че най-интересното е как се случват нещата. На практика ли? На практика, разбира се. Има много техническа част, разбира се. Основното, което е из цялото обучение, как се преподават предметите, учителите, разбира се. Виждаме кадри в момента, да кажем на нашите зрители. Това са всъщност количките, с които вие печелите състезания. Точно така. Да. Разкажете нещо повече за тях. Те са модели на водородни коли с размери 1 към 10, т.е. във всяко едно измерение те са 10 пъти по-малки от обикновените. Как ги правите? Всяка една част се прави отделно и след това се сглобяват, като се започва с един комплект и след това могат да се надграждат различни елементи.
Като естествено трябва да спазим ограниченията, зададени от организацията на различните състезания. Всяко едно състезание си има ограничения за тежест. Различни специфики ли има? Да, да. Ограничения за отборници, примерно в... За капацитет на батериите, за капацитет на патроните, водород. Да, за височина, за тегло на самия автомобил. Да. Как израстват учениците, когато вече виждат това, което учат в приложение, когато виждат всъщност как изглеждат нещата, които се учат в училище, не просто само да го прочетеш, да го назубриш, да, а виждат практиката. Доста по-лесно, доста по-бързо. Много мотивирани са, много самите те, както говорихме с треньора им, чакаме момента, в който те сами ще ни потърсят, ще кажат, хайде, кога ще се събираме пак, и това се случи изключително бързо. Значи първите 3 месеца мога да кажа, че си беше не ходене по мъките, но все още не се чувстваха достатъчно подготвени, за да започнат, да почнат да сглобяват и да се справят сами. След това беше много лесно. Те просто звъняха. Тази увереност. Увереността дойде след малко преди националното състезание, когато излязоха на пистата и почнаха да карат. Преди това имаха просто колата, модела, който попипваха, сглобяваха и в момента, в който хванаха контролерите, застанаха на пистата, дойде адреналина и си казаха да. А след националното просто бяха, не можехме да ги спрем. Каква е вашата роля в този отбор? Сега трябва да кажем, че 2 липсват, нали? Правилно съм разбрала. Точно така, 2 липсват. Ралица, която е механик също. Всъщност, нека първо те да кажат. Вие може да съобщите и ролите, мисля. Да. Какво правите в този отбор? Всеки има вероятно роля. Разбира се, аз съм главен пилот в отбора. Занимавам се основно с пилотиране на колата, но и също така съм механик. Ако нещо случайно се случи, разбира се, винаги съм подготвен да го поправя, да разбера какъв е проблема и като отбор да се справим с него. Да, по същия начин като него. Аз съм втория пилот в отбора. Ако се случи така, че да има нужда от помощ в питбокса при смяна на части, ако нещо се счупи с колата, веднага съм на линия да помогна, да сменя нещо, също така и в смяна на батерия, водород, навсякъде. Но и пилот като цяло също. Аз съм главният механик на отбора и се надявам да имам пълното познание, за да мога да се справям изцяло сам с това да надграждам върху колата, за да стане най-добрата. Трудно ли да се изгради, госпожо Ковачева, един отбор? Аз виждам, че те са много мотивирани. Работят като екип, а става въпрос за деца на 14-15 години. Да, някои от тях бяха на 14, когато тръгнахме за щатите. Националното бяхте всички на 14, мисля, изключение на Ралица, която отсъства от отбора. И един прекрасен пилот, който също го няма в момента, Ники. Той не беше първият пилот, но имаше страхотна приемственост. Отбора се изгражда лесно, когато имат общ интерес. Нали, трудно е, винаги има трудност, когато трябва да се наложи някой, да признае, че някой е по-добър от него и че трябва да мине, да им даде старшинството. Да, особено в тази възраст и точно е сложно. Така. Но въпреки всичко, точно защото ги обединява идеята за победата и защото е ясно кой е най-опитния, кой знае най-много, затова лесно се формира отбора. Какво? Да добавя относно интереса, точно това е причината да сме в STEM паралелка, понеже искаме практиката и теорията на предмета. Да видите всъщност как ще изглеждат нещата. Да. Нали? На практика. Да. Не просто да учите, да зубрите и накрая да не си давате сметка за това, което това учите. Да. И относно интереса, искам да кажа, че тези тестове PISA със сигурност не са били от някакъв огромен интерес, защото учениците, които са ги взели от България, не са били всички и не са имали мотивацията. Как се почувствахте, деца, когато видяхте тези резултати от PISA? За хора, които печелят, които се вълнуват, които ни карат да се чувстваме горди на тези международни състезания, вие представяте училището, от което сте, вие представяте държавата. Не се чувствахме много доволни, когато разбрахме какви са резултатите. За съжаление, бяха доста ниски в сравнение с другите европейски държави. Последните места. Разбира се. Надяваме се следващата година или когато пак се случи, че има проучване на PISA, да се справим по-добре, но може би е поради причината, че нямаше голям интерес към този тест, но надявам се следващия път да се представим по-добре на теста. Да. Мога ли да кажа нещо? Може, неформален разговор, ето, Любо може да го каже. Да. И освен това, не се отличаваме само
Този тест PISA в България не се отличава само от останалите европейски държави. Той се отличава и от останалите тестове в България, защото точно там така е над средния успех. Ето това е огромният проблем всъщност. Какво точно това обяснява децата ни? Да, това обяснява къде, че тест е правен от западноевропейски държави, т.е. ние не сме запознати с критериите. Изискванията. Този, изискванията, точно така. Бъдейки лингвист, ние можем да вземем човек, който е на ниво C2 и да го накараме да се яви на тест на Кеймбридж и да не се справи толкова добре, колкото един подготвен за Кеймбридж човек за изпит. Т.е. ученик за изпит. Така че си е трябвало време, трябвало е практика на тези критерии, изисквания, точно така, изискванията. Да се знае за какво става точно въпрос. Това е. Защо сте ме толкова интересен и защо сте ме бъдещето според вас? Понеже вървим към финала на нашия разговор, ами си иска да ми кажете за следващото състезание, за което вероятно се готвите. Така ли е? Да. Готвите ли се? Още от както се прибрахме от последната ни изява от Азербайджан, да. Вече имаме помощ от училището с нов автомобил, нови водородни стикове и започваме тренировки за новото национално състезание, което ще ни изпрати. От утре. Въпреки че са почивни дни, вие започвате. Утре, рано сутрин започваме и се подготвяме за националното състезание, което ще е отново тук в София за квалификация за световното първенство отново в Щатите. Госпожо Ковачева, скъпо ли е това удоволствие? Изключително скъпо е. Защото виждаме наистина едни мотивирани млади хора. Да. Аз ви благодаря, че днес сте тук, защото е хубаво да покажем нещо хубаво и светло в българското образование. Имате ли спонсори? Намирате ли си спонсори? Специално за това е важно да кажем, че е много важно да сме благодарни на роднини, на Здравко, на Величка Стойчева, която е директор на училището. Да. На госпожа Ковачева, на госпожа Младенова, на господин Димитров, на господин Петров. И най-вече на нашия треньор Емил Карамфилов, който ни подготвя цяла година за и националното, и за Азербайджан, и за световното. Той е човекът, който и все пак и на вас, защото вие помагате да се популяризира този спорт. За да може защото повече сте хора ни да достигнат. Гордост, защото е хубаво да ви показваме едни млади хора, които се вълнуват именно от това, от образование, от бъдещето. Трудна така работа ли е на финала на нашия разговор? Трудно е. И да ги мотивирате, и да намерите финансиране, и тези деца вероятно също искат да си починат, обаче работите, да, нали така? Да. Не е учите непрекъснато. Всъщност не е ли? Цялото забавно нещо ли? Го правим с огромно желание. Всеки път, когато стъпим на пистата, си тръгваме, може би, леко уморени, но всъщност ние цялото... Доволни. Да, цялото това нещо сме го направили с цялото си желание. А съпоставихте ли се, къде се намирате в сравнение с другите европейски, не само защото бяхте и на световно? Разбира се, съпоставихме се. От това, което видяхме, може да се каже, че ние сме на ниво. Все пак на квалификациите, когато бяхме на световното, в нашата група бяхме първи. Точно така. И радвам се, разбира се, че имахме шанса да се видиме и с другите държави. Да се сравним. Да се сравним, разбира се. И това, което мога да кажа аз е, че разбира се, ние сме на доста стабилно ниво в сравнение с тях. И вече сте по-мотивирани. Финални думи от вас, госпожо Ковачева. Искам да кажа, че въпреки трудностите, наистина винаги е трудно да намериш спонсори. Въпросът е да имаш съмишленици. Наистина изключително много сме благодарни на госпожа Стойчева и на ръководството като цяло. Не мога да пропусна Ивайло Бонев от Технократи, защото ако го нямаше него да организира националното, може би всичко останало. Спонсорите Global Merckx, които покриха разноските на отбора изцяло. И Horizon Educational, да, което и Horizon Education, точно компанията, така, която поддържа състезанието в Щатите. Всичко това наистина са самишленици, които по път срещахме. Не искам да забравя Пюрина, защото те ни платиха реално не колата, много, с която заминахме. Не може много да казваме фирми. Аз ви, добре, пожелавам, добре, okay, аз ви пожелавам да си намерите още спонсори това и да продължавате да представяте защото България. Защото е скъпо удоволствие. Може би трябваше начина да ни кажете. Да, много скъпо удоволствие за това наистина правите. Да. Благодаря ви. Светли празници ви желая. И следващия път обещавате ли да дойдете с златни медали? С златни медали, с всички купи, които могат да донесат. Да. Показахме ви добрия пример. Така се разделяме до 26-ти, когато ще бъдем отново заедно. На вас ви желая, уважаеми зрители, светли и благословени празници.